Каква е ситуацията около Фабрицио Грил? На този етап не мога да коментирам това нещо. Тук е спортното клински директор. Не знам дали какво е било постигнал. Той е повече запознат с това неща. Всички работи, които са свързани с футболистите, ние вече така сме си разпределили длъжностите. Той да отговаря за спортно-техническата част, за футболисти. Относно финансовата част, подписването на договорите, финализирането на сделките, аз се занимавам с това нещо. Така че аз му благодаря, че знаете, че дълго време така, имаше спортно-технически директори, напуснаха, някои не се разбраха. Така, сега искам един човек, който може да ми помага, тъй като не искам да се оплаквам, но действително всичко минаваше през мен. Знаете, всички се виждахме на всички мачове присъстват и така нататък. Не че ли ми било приятно, напротив, беше ми много приятно. Но така сме разпределили длъжностите, така че ако има интерес, аз ще го викна, той ще задоволи вашия интерес. Искате? Да. Да? Дали? Защото имате въпроси. А да очакваме ли нови лица в ръководството на ЦСКА? Отчете кой ще искате? Нови лица, просто няма кой, ето, знаете, вървиме в винаги това положително, което се случва днес. Аз наистина съм много радостен, че така всички взеха това единодушно решение да предложим този достоен човек да стане почетен президент на ЦСКА. Той искрено знам, че го съжалява и много се радва за това нещо и за това охот на работа.